Ей, Бакук. Какво усещаш, бе? Какво си ми ги са... Оле, два педала и една курва. Разбери ме и ти мене, бе, брато. Пусни този звук. Ти чуваш ли ме какво ти казвам? Абе, няма да ми чуткаш, бе. Скип, бе, бро, скип. Бъде ме векай, скип, бе. Българин, да го духаш. Ей, циганьор, ще те смажа. Ето го пак. Здравей. Кое? Ей, аз съм тука. То, па я да мълчиш, бе, лайньо. Емо! Да? Да? Значи, искам да бъдеш огромно малко и да ме рекламираш канала. Чувака Big Gaming, веднага го казвам. Ей, лайньо. Ще кача майките на билборд, чуваш ли, бе, Бакук малък. Я, отивай да спиш, отивай да спиш, отивай да спиш, отивай да спиш, казах. Слушай, че ще ти изпопадат зъбите, бе. И? Да ти еба майката, да не сме на живо да ми зекваш, бе, Бакук малък. Лайно. Да. Да. Но щом ти казвам да, къде да съм, бе? Аутист. Моля? Аз ти откъде съм? От вимето на дъртата курва. Ти откъде си? Ихи, голям си. Ама с този цигански акцент, кажи откъде си, верно. Дупница, Шумен. Ей, Мобило. Да. Е, работата. Да. Кажи азбуката. Кое? Кажи азбуката. Да ти кажа азбуката. Ама кажи ти. Не, давайте си. Ти нещо много мои клипчета гледаш. Фен? И ми затвори. Следващия. Да, моля. Не, брат! Майка ти съм! О! Кажи, Лайньо! Кажи, Много си печен, казвам. ма като издръсвам она дъртата курва и няма да съм 5-6 вота в газа на задна кобила. Скип, бе, бро, скип. Бъде ме векай, скип, бе, да не той оправи от другата страна горе косата, Бакук малък. Ще внимаваш как прикажеш да ни оближиш страната за тебе, да еба майка ти циганска, да еба. Какво става, бе, презерватив? Добре, бе, аборт. Това е витър до тебе, какво прави? Ей, педал, дай по-надолу да те видя, бе. Дай по-надолу да те видя, бе, инвитро. Инвитро. Остатък ти е цела инвитро, бе. Помни ме късне, бе, кола. Момчета и момичета, вие живеете в моята страна, няма да ми приказвате така, защото като взема тухлите от покрива и ви зачаткам всичките с по една тухла, няма да оживеете повече. Чуваш ли ме, циганка мръсна, долна, гадна, инвитро мръсно, долно, да ти еба майката до девето коляно, да ги еба всичките. Ей, Бакук. Какво усещаш, бе? Какво си ми ги са... Оле, два педала и една курва. Елате да вайба. Я кажи на тази черната помакиня отзад да не ми показва среден пръст, да ни е кача на влака за имигранти и да изчезне от страната. Да прекъсне съществуването. Искаш ли, Бакук? Ти не как ми говориш? Той през звука, бе. Ама, искам да чуя какво говориш. Разбери ме и ти мене, бе, брато. Пусни този звук. Ти чуваш ли ме какво ти казвам? Абе, няма да ми чуткаш, бе. Ей, мангасар, ще те отрепа, чуваш ли, бе? Ще внимаваш как приказваш. Що ми спира звука ти, бе? Остата си Ще теба, внимаваш как приказваш, защото... Моля, шибания мангал, гледай го как говори лата. На простата Ти живееш заради ме, пич.
Ти живееш заради мене, да. Ти живееш заради мене, бе. Защото ми правите скирки, ще ви ева българите педарас къде ева. Много педарази има от вас, бе. Тя от вас мангалите да не говорим, помня да са на какво прилеча, бе. Педерас, ще взема иде. Искаш ли да виж на какво приличам? Айде. Виж мене, виж тебе, бе. Виж мене, виж тебе, бе. Ще Да. смачкам като валек ще Айде. Слушай ме. Само гледай тази палат, където живеете вътре в нея, да ни дойда да бутна с личния танк. Палатка ли е, бе? Идиотта къпя, виж палатка ли е, бе, майка? Какво да видя? Палатка? Устата ще Палатка, еба, и баща палатка. ти ще еба. Виж само те праската отзад, теслото ти дупе ще еба, маха ма ти деба. Приятел ми ще ебе майка, тя ще еба баща ти, защото обичам да ми е тесно, маха ма ти Радвам се. Аз пък, виж ме, аз сам ще не бъда тримата педала, десете в едната стая, майките и жените ви ще чукам пред Не вас. сме трима, бе, Кьора. Там ти има дай още един, Кьора. още един, ма настрани, Да, настрани. не сме Не, трима. има още един педал. Още един педал има вратни камерата, за да покажеш педала веднага. Къде? Ето, къде? На другата страна, бе, кълцук. От коя страна, бе? Това е момиче, бе. Къп Ай! педал, виж си Кьора, бе. Виж я. Шматарок, Виждаш ли тази ще количка? теба- Тебе, слушай, тебе, готов. Мотори късни, тъпия рабаджиев. Не е педал. Ма гледай, шматка. Аз съм гледал нея. Той е грозен оругил, съм го гледал. Нали, ако те гледам, не трябва да сложа лещия, ма парцал. Господин директоре,